Председател, за въведения ред. Уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! По-скоро не го приемайте като въпрос, защото не е въпрос, а по-скоро го приемете като заострен на внимание или предупреждение, добронамерено. След като чухме накъде отива новата ОСП след 2020, няколко неща са пределно ясни. Ще се въведе така наречената гъвкавост, което ще даде право на избор на страните членки да си избират политиката в областта на земеделието, разбира се, в рамките на обща селскостопанска политика, което е национално решение. И отговорността на Министерски съвет, отговорността на Министерство на земеделието, въобще отговорността на изпълнителната власт ще е много голяма в следващия програмен период. Защото ще има няколко много важни национални решения, които са в отговорностите на Министерството, на Министерския съвет, на изпълнителната власт, в резултат на прилагане на новата обща селскостопанска политика. Първото, от което от тях е така наречената гъвкавост, което ще изисква национални решения за прилагането на ОСП в рамките на страната. Второто голямо решение, което ще трябва да се взима пак от изпълнителната власт, това е прехвърляне на средства между първи и втори стълб. Също едно много отговорно решение. Третото, което също е много важно, което вие казахте, това е националното съфинансиране към така намаления общ бюджет, което също е много важно отговорно национално решение на Министерството и на Министерския съвет. Законодателните инициативи с оглед привеждане на обща селскостопанска политика в страната са също едно много отговорно национално решение. В резултат на всички тези изброени неща, господин министър, едно дежурно оправдание, което имахме ние преди, така каза Европа, за съжаление, в следващия програмен период няма да важи и никой няма да го чуи. В този смисъл ми е така, посланието към вас, бъдете на висотата на вашите отговорности и като Министерство, и като Министерски съвет, защото така както е структурирана новата обща селскостопанска политика, предстоят едни много важни и много отговорни решения на изпълнителната власт и никакви оправдания от рода на, така каза Европа, няма да важат в следващия период след 2020 година. Благодаря. Благодаря ви, господин Абазов.